Приятелю, не дей търсите сърце, годината доходоносна, ние за грабежа обиколка всичко даваме, бившите и тука плавали, ние взели, ние сме отвели, тука сме репетирали, ние сме отвели и каквото дава, то ще пресъздава и каквото се узнава, ние тук го преподаваме. Сега единствен фристайл, който ще ви дам за душата за сърцето. Това е всичко, което може да ви даде момчето. Това момиче го отказа. И това момиче се предсказа. И това момиче ще бъде претърсено до края на играта. Разбирате ли? Не знам какво може да ви даде, но това е всичко, което може да даде моето сърце. Всичко, което може да се предаде, всички възможности, които слушал от ОБ и между другото го намерих еди си къде и оттам нататък знам, че всичко ще е. Всичко, което може да се случи, трябва да знаете, че ми трябват няколко месеца, за да може да го давате. След няколко месеца може би ще съм добре, след няколко месеца ще имам криптове!